Здравейте, прекрасни еднорози! Нека днес видим каква ви е енергията за септември месец. И за това ще използваме картите днес. Може да изберете първа, втора или трета група или по символа, който е отгоре. А сега да видим картите. Картата за първа група. Обърна се. И това е звездата. Прекрасна карта. Да видим група 2 какво е посланието за септември месец. Имаме карта и тя е паж на мечовете. Това е за втора група. И да видим картата за трета група. Трета група, енергията през септември. Имаме карта петица жезли. Картата за трета група. Ето и картите за групите. Първа, втора и трета група. Долу в описанието може да прочетете какво ви очаква през септември. А ако искаш лично гледане за теб, специално, то ми пиши на лично.